Амбър, попитах те нещо. Ти със Слайдърс ли си? Изненада? Какво? Наистина ли си с тях? Сериозно ли мислехте, че след като ме отстранихте от отбора, ще стоя с кръстени ръце? Не мога да повярвам. Да не мислите, че сте единствени? Аз не исках да напускам. Вие ме отстранихте от отбора. Така че, съжалявам, ще си понасите последствията. Ами твоите приятели? Ти! Ти шегуваш ли се? Знаеш ли какво? Права си. Вече не сме ти приятели. Не. Ти подпали пързалката. Излъгани. Ай сега това. Докъде смяташ да стигнеш? Не. Почакай, мисля, че я разбирам. През цялото време си била с Слайдърс. Това означава, че ти си копирала стъпката ни. Да. Не мога да повярвам. Защо го направи, Амбър? Недопустимо е. Не ме интересува какво мислите. Искам само да спечеля Рода Фест. Ще направя всичко, за да го постигна. Знаеш ли, много ми е мъчно, че го казваш, Амбър. Мислех, че наистина съжаляваш. О, не, Лунита, моля те, замълчи. Не ме гледай с този поглед, че ще се разплача. Говоря сериозно. Сърцето ми се къса. Когато ме изгониха, никой от вас не ми помогна. Никой не направи нищо. Затова бъдете готови. Нямате представа какво ви чака. Защо ме гледате така? Предупредих ви. И вас, и Джулиана, че изгонването от отбора ще ви струва много скъпо. Стига вече. Ще се видим на финала. Нека по-добрият победи. Без съмнение. Това ще бъдем ние. До скоро! Не мога да повярвам.